Имаме удоволствието да ви представим колекция от италиански омекотители Ленор. Ленор Панереа с аромат на букет от свежи летни жълти и пъстри цветя от остров Панереа. Ленор Капри с аромат на букет от свежи пролетни сини и пурпурни цветя от остров Капри. Ленор Скарлато с интензивно и наситено ухание на ален жасмин и букет от червени цветя. Ленор Доломити свеж полъх на планинска свежест от италианските Алпи с ухание на бели цветя. Ленор Оро Ванилия – класическият аромат на златна ванилия и цветен лотос в симбиоза на ухание. Ленор Аметиста роза – изтънчен парфюмериен аромат на букет от пурпурни рози. Придайте мекотата и уханието на вашето пране с омекотителите Ленор. Поръчайте онлайн сега на kasapolita.bg.